Stoneheart представя ексклюзивно Боровец Gardens 2. Апартаменти в новостроящата се фаза на комплекса. Промоцени от 606 евро на квадрат, валидни само на старта. Единственият новостроящ се комплекс в планински ски курорт Боровец, разположен само на 55 км от столицата. Рядка възможност за инвестиция в качествено ново жилище, в сграда проектирана и изградена по последни строителни технологии. Множество удобства в комплекса, включително закрит отоплен басейн, спа, ресторант, централно отопление на газ и други. Вижте повече в сайта borovetsgardens2.com.